Nokia 6220 Classic е смартфон от среден клас, предлагащ солидно количество функции и, разбира се, операционната система Symbian S60. Изглежда добре, но не е нещо, което ще спре дъха ви. Дисплеят е 2,2 инчов с резолюция от 240 по 320 пиксела, а яркостта му се регулира от светлинния сензор. С удоволствие открихме, че и под слънчевите лъчи картината се запазва напълно четлива, въпреки малко по-бледите цветове. Клавиатурата не е от най-удобните, които сме ползвали. Въпреки, че бутоните са големи, те реагират най-добре при натискане точно в центъра. D-padът иначе е много добър и удобен за употреба. Отляво са копчето, стартиращо Nokia Maps и microSD слотът, а отдясно са контролерът за силата на звука и спусъкът на камерата. S60 интерфейсът на телефона изглежда добре, но не очаквайте революционни промени спрямо други модели. В телефонния указател можете да търсите по име и фамилия, а органайзерът е пълен със стандартни екстри, като календар, калкулатор, бележки, речник и други. Quick Office приложението чудесно визуализира Office 2003 документите, но за да ги редактирате, ще се наложи да си закупите допълнителен лиценз. Nokia 6220 Classic има 5 мегапикселова камера с автофокус и ксенонова светкавица. Успяхме да направим няколко добри снимки, но имаме и известни забележки към цветовете. На места те са пренаситени, а на други точно обратното. Ксеноновата светкавица свърши много добра работа, като успях добре да освети обектите дори в непрогледен мрак. Слушането на музика с 6220 Classic е приятно изживяване, стига да е през високоговорителя, който е силен и ясен. 2,5 мм слушалки от комплекта обаче не ни оставиха особено очаровани. Възможностите за пускане на видео също не бяха на ниво. От тестовете ни клипове успяхме да пуснем само тези, конвертирани с MPEG-4 видеокодек и с резолюция от 320 по 240 пиксела. Препоръчваме ви и вашите видеота да бъдат в този формат, ако искате безпроблемно пускане. Като телефон, 6220 Classic се представи на средно ниво. От нашата страна, гласовете бяха сравнително ясни, но и малко тихи. Събеседниците ни ще ви чуват сравнително по-добре, но определено има място за развитие. Това е Nokia 6220 Classic. Симпатичен телефон, който ще предложи на потребителите на смартфони чудесна функционалност чрез своите възможности. Благодарим ви, че бяхте с нас. Можете да ни посетите на phonearena.bg за подробното текстово ревю с много снимки и 360 градусов изглед.